За пръв път си водя дневник. Всъщност, не знаех как да започна. Просто пиша. Сега съм далеч. Доколкото можах да се отдалеча. Вървя сама. С всяка изминала крачка се чувствам по-свободна. Вятърът ми действа добре. Липсваше ми. Хубаво е, когато нещо ти липсва. Карате да се надяваш, но аз вече нямам надежда. Никой не ме преследва. Къде съм? Къде е малкото момиченце? Пораснах ли? Това ли значи да пораснеш? Защо никой не ме предупреди? Вървя съвсем сама. Далече ли съм? Не знам. Но знам, че той е далеч от мен. Не знам какво да правя. Много обичам Мурат. Искам винаги да съм до него. На друга страна знам, че това е невъзможно. Чувствам се безнадежно. Щом погледна Левент в очите, разбирам колко много му обичам. Защо не мога да отговоря на чувствата му? Толкова е добър. Заслужава да бъда обичан. Но не можах. Не мога да го направя. Не се научих да го обичам. Какво ще правиш, Хасрет? Ще тичаш след безнадежна любов? Или ще се опиташ да заобичаш?